Добър вечер, уважаеми зрители. Гледате дискусионно студио. Аз съм Антислав Тоцев и както знаете вече няколко седмици замествам моят колега Стоян Иванов, който е в заслужен годишен отпуск. Понеделник, началото на седмицата, избрах си говорим за нещо, което напоследък, особено покрай политическите интриги в България, остава на заден план, но то е част от всичко, което ни заобикалят, продължава да рефлектира не само върху нашия живот, но и върху европейския живот. Ще си говорим тази вечер за войната в Украина. Войната, която бе започната от Русия, до къде стигна и вижда ли се края? Ще се случи ли скоро най-после така, някакво действие на бойното поле, което да принуди страните да се договорят? Лично моята прогноза, разбира се, едва ли в скоро време, но знаете, че не съм от хората, които наистина разбират тази тема. Точно за това съм поканил и такъв гост в предаването, доктор Ивайло Иванов. Добър вечер. Добър вечер. Да започнем от там. Какво се случва на фронта и ситуацията в момента каква точно? Аз, когато се чухме миналата седмица да оговорим това отчасти, ви казах, че едва ли не очаквам да има някакво раздвижване, може би контраофанзива в Южна Украина от страна на украинските сили, но май по-скоро се оказа, че това е една позиционна клопка за Руската федерация, което е подготвила Украина. Раздвижване има. По-скоро това, за което много наблюдатели говорят. Ние не виждаме още контраофанзива насочена в Южна Украина, специално Херсон и може би Запорожие. Но виждаме подготовката за тази контраофанзива, тъй като това, което украинската армия прави в последните седмици, е всъщност да ликвидира и предотврати доставките на въоръжение и техника за руските сили в тези части, които са завладени от Украина, т.е. атакуване на логистичните линии на руската армия, което ще даде възможност на един следващ етап украинската армия да предприеме една контраофанзива, която да бъде успешна, тъй като естествено много по-лесно се воюва с противник, който е отслабен, който не разполага с необходимото въоръжение и техника и с боеприпаси. И всъщност това е, което Украина в момента прави. Виждаме на практика тя прекъсна сухопътните връзки, тъй като атакува трите моста, които позволяват доставките на въоръжени техника за руските части в западната част на западния бряг на река Днепър. Тази сутрин видях информация, че военното командване е напуснало, руското военно командване е напуснало Херсон и е преминало на източния бряг на реката, което е достатъчно показателно за все по-тежката ситуация, в която се намират тези руски сили. Има информации за това, че не достигат боеприпаси, че няма ново въоръжение и техника, особено в западната част на Херсонска област, което да бъде с което да се подкрепи руската армия, което все са признаци, че всъщност целта, която си е поставили украинските въоръжени сили, именно отслабването на тази групировка и така се каже превръщането и в сравнително лесен противник при една контраофанзива, върви с пълна сила. Разбира се, това, което наблюдаваме в другите части на фронта е, че Русия предприема атаки на практика от източната част, както и горе от Сева, от Харков, опитвайки се по този начин всъщност да отслаби натиска на юг, тъй като нали, по този начин се надява да принуди украинските въоръжени сили да изтеглят част от силите, които са насочени на юг за контраофанзива и да ги прехвърли на изток и на север. За сега информацията, която има, публичната информация, която виждаме, че всички тези руски атаки и север и на изток са неуспешни. Има някакви така минимални успехи в Донецка област, но те са, как да кажа, незначителни на гледна точка на големия конфликт. Аз и предишния път, когато бях тук, преди може би около месец и говорихме с вашия колега нали, на въпроса кога можем да очакваме нали, така, някакви голями действия. Моята прогноза беше началото на септември, тогава или през месец септември, тогава, когато украинската армия ще има достатъчно подготвени хора за да извърши тази офанзива, достатъчно въоръжени техники и разбира се логистиката, изградената логистика за подкрепа на това въоръжени техника, т.е. поправката му, доставането на боеприпаси. Така че, очевидно, както казах,
украинските въоръжени сили следват така постепенно и неотклонно своя план и ще видим, може би, така по-големи действия в следващите седмици. Как ви звучи една такава теза? Тя най-вече се базира на, така, на поведението на руската армия, свързана с това, че Украина някакси прекалено много афишира, че се готви за контраофанзива. Нещо, което по принцип не е практика при военните стратегии. И същевременно по този начин отслаби и Донбаския фронт, защото видимо Русия започна да предислоцира войници. Това пък всъщност я обесилва и от двете страни. Хем от южната от към Херсон, хем от източната. Сега тук, както знаем, не по-малко от това, което се случва на бойното поле и това, което се случва на информационното поле. И от тази гледна точка обявяването на тази цел първо публично цели от една страна да засили усещането в украинските граждани, в украинските въоръжени сили, че ние няма да се предадем, че ние всъщност военния конфликт, който го водим, ще продължим да го водим и при това няма само да се отбраняваме. Всъщност ще си възвърнем определени територии, поне сега в началния етап, а на по-късен етап и всички завоювани от Русия и окупирани от този момент от Русия територии. На второ място това трябва да покаже на международната общност, че всъщност въоръжението и техниката, което се предоставя на Украина, има смисъл да се предостави и то реално може да обърне хода на войната. И на трето място, всъщност, трябва да създаде увереност и в, от една страна, украинските граждани, които се намират на окупираните територии от руската армия, както и в руските окупатори, че положението няма да остане такова каквото е. От гледна точка, дали това е, как да кажа, подсказало и показало на Русия къде ще бъде контраофанзивата, не мисля, че това е изненада за някой, тъй като и от геостратегическа гледна точка, и от икономическа гледна точка Херсонска област и Запорожие са ключови за икономиката на Украина и за прекъсване или поне застрашаване на тази сухопътна връзка, която беше създадена между Крим и останалата част на Русия. Нали, там е всъщност слабото място, където ако украинската армия успешно проведе контраофанзива, руските окупационни войски, които се намират в Украина, ще бъдат в изключително тежка ситуация. Така че не мисля, че за руската страна това е било изненада. Да, Украина може би е прехвърлила някакви сили от източния фронт в южно направление, но това направи и Русия, тъй като очевидно с силите, с които бяха разположени в южна Украина, те не могат да се противопоставят на украинските сили. Затова и през последните седмици имаше многобройни информации, че значителни по брой части са прехвърлени, руски части са прехвърлени в Южна Украина с цел укрепване на отбранителната линия срещу евентуална украинска контраофанзива. Така че всички тези неща са важни, не трябва да забравяме и това непрекъснато този военен конфликт го показа, че не е важно само реално случващото се на бойното поле, но изключително важна е стратегическата комуникация, както по отношение на собствените граждани, така и по отношение на международната общност, така и по отношение на противника. Между другото, видяхме, и това е, предполагам, бил огромен психологически шок миналата седмица, това, което се случи с атаката срещу руската военно-въздушна база Саки на Кримския полуостров. Първо, това показа, въпреки, нали, че украинската страна не потвърждава, а пък руската страна, както знаем, използва вече една утвърдена версия, нали, че всичко е било заради инцидент. Така, нали, неправилно боравене с всичко останало. Да, да, там с боеприпаси. Данните, снимките, които бяха показани от спътниците, всъщност показаха ясно, че това е било ракетен удар. Нали, все още остава загадка с какви средства Украина успява да нанесе този удар, но това без значение. В крайна сметка важен е фактът, че имаме ракетен удар, който първо, така се каже, извади от строя една ключова военно-въздушна база за руските окупационни войски, от която извършваха атаки в Южна Украина. И на второ място това създаде, със сигурност по-скоро е създало, огромно напрежение и, как да кажа, разколебаване в руските въоръжени сили, тъй като показа, че на практика те са уязвими дълбоко в вътрешността, далеч от фронта. И не се знае коя, нали, ще бъде следващата цел на евентуално украинско нападение. Всъщност, и на трето място, само да добавя, видя се, че онези изключително воинствени и заплашителни постове на
бившия руски президент Дмитрий Медведев, нали, че ако Украина нападне части от Крим или руска територия, това ще има така унищожителни последици за Киев. Видяхме, че нищо подобно не се случи. Даже напротив, както казваме, руската страна категорично отрича това да е дело на украинските въоръжени сили. Както казах, една от причините е, че всъщност това ще внесе сериозно разколебаване в руските въоръжени сили, защото ще покажа, че те са уязвими включително далеч от фронта. Доколко е важно да се разбере дори от световната общност как точно успя Украина да нанесе този удар? Задавам този въпрос, защото от една страна в Русия има много спекулации, че едва ли не НАТО е снабдило Русия с по-далекобойни оръжия. Това е едната версия. Другата, която бих казал така, може би умишлено се прокарва и с различни информационни портали, е свързана с разработването от няколко години или преработването на съветско оръжие, така че да може да се използва за такъв по-далечен обсек от Украина, мисля, че 2019-та да. Са обявявали, поне че правят. Поне до момента за сега не съм видял някаква потвърдена информация с какви средства нанесен удара. Както и вие казахте, всъщност едната хипотеза е, че може би на Украина са доставени по далекобойни ракети за системите за залпов огън. Другата хипотеза, която вие споменахте, че това е разработка на Украина, която тя прави от няколко години и в крайна сметка успяла да завърши, дори да така се предполагаш в една хипотеза, която четох, че е произведен само един или два образцови модели, са били използвани тези модели. Ние не знаем, имаше дори трета хипотеза, че всъщност са използвани противокорабни ракети, подобни на тези, нали, там украинските, които бяха използвани срещу крайцера Москва. Но на този момент няма отговор. Но, както казах, каквато и да е бойната система, която е използвана, по-важно е нейният резултат. Както казахме, имаме унищожени според данните около 9 руски самолета, плюс боеприпасите на летището. На практика имаше информация, че това летище вече е неизползваемо, тъй като има доста сериозни поражения върху него. И на второ място, както казах, подаването на сигнал към руската страна и така психологическия шок, който вероятно е изживян, че бази и въобще руски позиции, толкова да рече от фронта, могат да бъдат цел на украинските въоръжени сили. Това всъщност е по-ценното, не толкова с каква система е било използвано. Често пъти в дебатите тук се фокусираме върху конкретните оръжейни системи и така нататък, което, разбира се, е важно, но в крайна сметка по-важно, нали, са политическите резултати, защото накрая, когато се стигне все някога до момента на преговорите, макар че аз също съм песимист, че това скоро ще се случи, в крайна сметка политическите резултати има значение, не кой какво въоръжение е използвал. Между другото, от думите на украинското ръководство ние виждаме едно втвърдяване на позициите, защото видяхме, че ако на предишния етап украинското ръководство говореше за освобождаване на окупираните от Русия територии на Донецката и Луганската република и въпроса за Крим, оставяне за неговото решаване в едно по-далечно бъдеще. Миналата седмица, нали, на подобен въпрос какви са украинските условия за започването на мирни преговори, видяхме, че украинското ръководство е станало доста по-твърдо и каза включително освобождаването на Крим. Нали, украинският президент Зеленски каза, войната започна от Крим и ще завърши в Крим, което, както виждаме, е едно твърдяване на украинската позиция по отношение на специално какъв трябва да бъде военния изход и в крайна сметка и политически от този военен конфликт. Тя е пълно освобождаване на всички украински територии, включително на полуостров Крим. Ударът срещу базата в Беларус, той как се отразява в тази ситуация? Мисля, че той е в същата посока. Първо, той е към беларуското ръководство и конкретно към Лукашенко, да не си помисля, че може да се включи във военния конфликт пряко, защото Беларус, както знаем от самото начало на конфликта, участва непряко, предоставяйки бази и територия на руските войски, от които те да извършват нападения срещу Украина. Така че, според мен, това е сигнал към беларуското ръководство. Нали, оставете статуквото каквото е и, нали, се намесвайте възможно най-малко в този конфликт, ако не искате да пострадате. И второто е към, разбира се, към руската страна, че ние няма да се съобразяваме, нали, да имаме някакви ограничения от гледна точка на извършването на военни удари срещу цели, от които всъщност срещу нашата територия се нанасят удари. Така че
това летище, според информацията, е било използвано за подобни неща, включително така имало системи за противовъздушна отбрана, струпани, които вероятно са били цел на украинската страна. Как можем да очакваме в момента да продължи това позициониране, да го наречем? Появи се информация буквално последните 24 часа, че ударена е така военна база или място, на което са събирали вагнеровците. Да, на 40 км навътре е била тази база, според информацията. И всъщност предположенията са, че доколкото така последната седмица или 10 дни имаше успехи в Донбас, напредване на руската армия, всъщност това е било именно дело на бойци на частната военна компания Вагнер. И всъщност този удар в бъдеще ще даде възможност на украинските въоръжени сили доста по-добре да се противопоставят на тези сравнително добре подготвени служители на частна военна компания, тъй като очевидно милициите на Донецката и Луганската народна република, пък и в все по-голяма степен руските редовни въоръжени сили са все по-слабо подготвени, защото хората, които идват и попълват загубите в руска страна, всъщност са недобре обучени доброволци или хора, които по някакъв начин, между другото, нали, това е другата тенденция, която върви, тихата тайна, опити за мобилизация в Русия, по всякакви способи и начини да бъдат привличани хора, които, с които да бъдат попълнени загубите на руската армия, включително, предполагам и вие сте срещнали тази информация. Да, не само за плащането и за това, че се върви сериозна кампания, извинявам се, за набиране на доброволци от затворници срещу обещания, нали, срещу по-високо заплащане, срещу оправдателни присъди, ако те се включат в конфликта в Украина. Така че това говори в някакъв смисъл за отчаяние от руска страна, тъй като все по-трудно става набирането на хора, които да попълват загубите, които руската армия търпи в Украина, от една страна. И от втора страна, тези хора, които попълват тези загуби, са все по-малко подготвени да участват в бойните действия, което снижава бойния потенциал на руската армия, което, разбира се, пък е добре дошло за украинските въоръжени сили. Като имам в предвид другото нещо, че още преди, колко може би, около 2 месеца, Великобритания обяви, че е така мащабна програма за подготовка на украински военнослужащи, така че те да бъдат по-добре подготвени, когато се включат във военните действия. Тази сутрин прочетох, че Нова Зеландия също изпраща инструктори, които ще обучават украински военнослужащи извън територията на Украина, в Великобритания, но също същата цел. По-добра подготовка на хората, на украинските военнослужащи, които, нали, биват набирани и изпращани на фронта. Така че, несъмнено, в един по-дългосрочен аспект това също ще, така да кажем, натежи навезните в полза на Украина. Прекъсвам ви сега, защото е време да видим кратките новини по телевизия СКАТ. Само след малко разговора ни продължава.